Добър вечер! Седмица преди настъпването на астрономическата пролет, вече усетихме слънчевото и по-топло време. Не само у нас, но на цяла източна, централна и северна Европа ще бъде по-топло от климатичните норми. У нас през нощта ще бъде ясно и почти тихо. В сутрешните часове на отделни места в низините ще има условия за намалена видимост. Минималните температури ще са между 0 и 4 градуса. Утре ще бъде слънчево и температурите ще продължат да се повишават. Ще се появи слаб вятър. Дневните стойности ще са между 15 и 19 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за март. Над планините ще бъде слънчево. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. Температурите ще се повишат и дневната на 1200 метра ще бъде 9, а на 2000 метра около 2 градуса. Валежи от дъжд ще има над северните райони от британските острови и над скандинавския полуостров. Дъждовно ще е на места и в западното Средиземноморие. На централна, източна и северна Европа ще има повече слънце и температурите ще продължат да се повишават. Докато времето в Европа все повече напомня за пролет, нова зимна буря върхлетя Съединените американски щати. Обилен сняг, придружен от силен вятър, затрудниха трафика по пътищата на Нью-Йорк и Индиана. На места снегът достигна 60 см, има и затворени училища. У нас в събота ще остане слънчево и топло. През нощта също неделя и в неделя, с усилване на вятъра за кратко ще нахлуе студен въздух. Бързо ще се заоблачи и на места ще превали дъжд. В понеделник ще е ветровито, почти без валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!